Добро утро и приятен ден ви желая. Аз съм Георги Захарев и искам да ви споделя днес за живота и за нещата, които се случват, само че тук съм на това прекрасно място, откъдето съм. Аз съм от провинцията. Вижте тук, ще очакваме заедно изгрева. Това е мястото, което живея. Село е, има много чудесна гледка, Балканите. Аз съм между Стара планина и Средна гора. Аз съм в това подножие, ако някой знае Казанлъшкия край, затова се казва долината. Тук имаме капини, малини, рози, отглежда се черешила градина и всякакви такива места. Много е хубаво. И тази сутрин искам да си поговорим за живота, за нещата, които се случват изобщо в живота. И ще гледаме заедно, ще очакваме заедно да стане свет, да дойде светлината, да дойде така нареченото изгрева. И така съм приготвил някои неща за вас. Много давно не съм влизал, защото тук няма интернет. Нормално е село. Нямаме още такива големи връзки. Но за всичките тези, които не са чували отдавна, не са ме виждали, на които липсвам естествено, искам да споделя нещо много дълбоко. Виждам живота по един необикновен начин, но едновременно наблюдаваме и изгрева. Всеки ден в нашия живот, всеки един добър ден, в който ние не съгрешаваме, това е една като капчица в нашата чашка. Защото много пъти словото, защо използвам чашка? Защото словото много пъти казва, из чашата ми прилива от благодат от тебе. Всеки ден, когато ние правим добро, една капчица в нашата чашка. Когато ние се грешим, дявола успява да открадне нашата вода, нашата капчица. И така ще дойде Бог, както сега тази сутрин очакваме изгрева. И дали ще намери вяра, то зависи от тебе, зависи от всичките около. Знаете ли, не можеш да се оправдаваме. Някои хора казват, хора сме, съгрешаваме. Не е добре, когато се крием зад греховете си. И когато казва Словото, че нищо нечисто няма да влезе в небесното царство, то е така. Нищо нечисто няма да влезе в небесното царство, без значение вашия пастор, вашия приятел, вашия брат, че от време на време се грешава. Ако той не спре греха в живота си и ако аз не спра греха в живота ми, аз ще отида в ада. Ти ще отидеш в ада. Ада е реален, утрото е реално, въздуха е реален, планините са реални. Имат мъгла по себе си, виждате, имат мъгла по себе си, цялата долина, виждате и утрото идва, виждате как се подава леко слънцето, планините са реални, много хора не осъзнават и продължават с греха в живота си. Да не осъзнаеш колко скъпа душа имаш, да не осъзнаеш колко си скъп и колко си важен за Бог. Да продължаваш да се грешаваш и да се криеш за това, че си човек. Това само Сатана го може и хората, които използват неговите хитрости и казват, ние сме хора. Ако слушате някой казва, ние сме хора и едва ли не имаме право да се грешаваме, да, тогава нямаме право на спасение. Когато казва, елате при мен чисти, святи, необременени, това означава така, необременени и чисти святи. Страхуват се от коронавирус, страхувате се от разни неща от този свят. Понеже нямаме Бог в дълбочините си, Бог в начатък в нас. Виждаме света и се притесняваме за това, което има в света. Да, света погива. И ние заедно със света ще погинем. Понеже търсим светското. Много хора дават живота си за къщите си. Забравят собствената си цена. И предлагат своя живот в замяна на дома си. Теглят заеми и всякакви такива неща. Само за да платят, за да направят добра къща. И после се разболяват
и погиват. Светът е много жесток. Ако ние започнем да мислим как да изградим нещо в този свят. Без значение какви мисли имаме, ние утрото идва. Така и Господ. Без значение каква цел имаме ние. Зад мен ще видите, ще стане много светло. Утрото вече се подава. Ще стане много светло. Без значение какви планове имаш. Сатана е решен да те погуби. Сатана е решен да ни унищожи. И без значение дали ние сме готови. Вижте, без значение ние дали сме готови, Бог идва. Неговата светлина, тя идва. Без значение дали ти си готов. Без значение твоите мисли. Без значение, ама утре ще се поправя. Утре ще се поправя. Още малко ще пия. Още малко ще живея. Още малко искам да си оправя дома. Още малко искам да си оправя къщата. Още малко да си оправя нещата. И ще вляза и ще се отдам изцяло на Бог. Да, ама само, че Бог идва. Да, още малко да се оженя. Още малко да имам деца. Още малко да направя терасата си, верандата си, да си обзаведа къщата. Да, но Бог идва. Каквито и планове да имаш, искам да ти кажа да се откажеш от тях. Каквито и мечти да имаш, искам да ти кажа да се откажеш от тях. И да се предадеш на Бога. Без значение твоите мечти. Без значение какво искаш. Без значение колко се стараеш, колко си важен. Ето вижте, когато идва светлината, как аз си губя от... Виждате ли? Светлината, просто всичко изчезва. Самият образ, вижте, когато се обърна срещу светлината, просто образът ми изчезва. Трябва фокусът ни, сърцето ни, душата ни, мислите ни, изцяло да се отдадени на Бог. Защото, вижте, Той идва. Всеки път казвам, Той идва. И ние продължаваме с греха. Продължаваме с оправданията. И после казваме, ами да, брат, виж какво се случи в живота ми. Виж как паднах. Сатана какво ми направи. Вижте какво се случи с мене. Дойде болест върху мене. Молете се за тази сестра, защото е болна. Молете се за този брат, защото е болен. Молете се, защото ще ни сагат чиповици. Бойко Борисов ще наограби. Сатана е свършил чудесна време. Чудесна работа. Обременил, натоварил и притеснил абсолютно всеки един брат, всяка една сестра, всеки един служител с своето желание да погуби света. Малко са хората, които осъзнават, че без значение твоите помисли, без значение твоите планове, без значение твоята църква, без значение твоя живот, Бог ще изгрее. Божията любов ще успее. Исус Христос ще дойде. Няма значение дали си готов или не си готов. Няма значение дали ти харесва, дали си успял да изгледаш децата си, да пораснат, да ги възпиташ, дали си успял да обучиш децата си. Бог чука на сърцата ни. Бог се опитва да влезе вътре в живота ни, за да ни даде начало. Начало, което ние да стартираме с Него. Много ми е мъчно, когато Словото казва за 5 разумни, 5 неразумни. Как 5 успяха да влязат в Матея, а в 5 неразумни не успяха? Заспаха. Много хора днеска заспиват. Много хора днеска заспиват в църквата. Много хора заспиват по време на служение. Много хора заспиват по време на приятелства, по време на бракове. Много хора заспиват, когато трябва да си отгледат децата, трябва да бъдат по-сериозни. Много хора заспиват, когато трябва да кажат, приятелю, извинявай. Много хора заспиват, когато идва греха в техния живот, се грешават и те не се покайват и отлагат всичко това. Много хора заспиват. Сатана вкарва в хората греха и много хора заспиват.
Много хора заспиват. В дълбок сън са. Живи са, но са движени изцяло от Сатана. Искам днеска да ви покажа, че всички ние трябва да се отречем от този свят. Без значение колко е хубав, без значение от децата ни, от жената ни, от мечтите си, от къщата си. Защото без значение какво ти имаш, Бог има нещо различно за теб. И няма значение колко притеснения имаш в себе си. Няма значение колко си добър. Няма значение колко си прекрасен. Ще отидеш в ада. Бог не се интересува от твоите мечти. Бог не се интересува от твоята личност. Ние сме тези, които трябва да се интересуваме от Божията личност. Ние сме тези, които не можем да живеем без Бог. Много хора си мислят, че едва ли не Бог постоянно стои на колене пред тях и ги кара да се покайват. Едва ли не Бог стои там разпънат на кръста и кръвта му капе, а ние все още не сме се покаяли. Вижте! Бог е жив. Той е платил цената, ние да го познаваме и светлината да дойде в нашия живот. Ние решаваме дали ще се променим. Трона на Бог няма да се промени от твоята молитва или от твоя живот. Дали ти ще се покажеш или няма да се покажеш. Словата на Бог ще дойде без значение дали ти си готов, без значение ти дали разбираш и дали не разбираш. Без значение дали имаш мечти или нямаш мечти. Без значение дали си успял да се пребориш с греха или не си. Бог ще дойде. И днеска креща в земята. Креща и дали някой да ме чуе. И да се обърне, да бъде спасен. Казвам, спрете с греха. Започнете ден и нощ да търсите духа на Бога. Сякак, че това е единствената ви цел, единственото ви нещо. Сутринта бягах рано, сутринта 6 часа, 7, за да мога да дойда и да ви го покажа това на изгрева. За да може всички заедно да станем съучастници в изгрева. Ето така ще дойде Господ. Аз ще крещя и дали успее някой да ме чуе. И ако някой ме чуе и каже, аз наистина трябва да променя живота си, аз наистина трябва да спра да пия, трябва да спра да пуша, трябва да спра да взимам перници и всякакви наркотици и наистина да се отдам на Бог. Казвам ти, приятелю, сестро, трябва да спреш да търсиш мъж, трябва да спреш да търсиш приятелка, жена, трябва да спреш да се чудиш за деца, дали ще имаш, дали ще нямаш. Трябва да се чудиш дали ще спреш трябва да спреш да мислиш за къща, за апартамент и за каквото и да било. Защото Бог ще унищожи всичко. Камък върху камък няма да остави. Желанието на Бог е да унищожи земята поради греха. Дано някой да чуе думите ми и да заследва слънцето. Да заследва светлината, да заследва Бог. Дано някой чуе думите ми и да каже, аз трябва да започна да живея по-свято. Аз наистина трябва да си помисля много добре. Наистина трябва да взема решение, с което да спра да пуша, да спра да пия, да спра да правя това, което правя. Защото без значение какво мисля, Бог ще дойде. И аз искам да съм готов за този чудесен Бог, за това чудесно утро. Приятели мои, братя мои, много се натъжавам, когато погледна в хората и вместо да видя любов, аз виждам мрак. Как хората са притеснени, как хората са оплашени. Много се притеснявам как никой не се доверява на Бог. Как хората са забравили това да се облегнат на Бога. Как хората да кажат, когато са притеснени, да извикат: извикай, месото е показал, направил е голяма крачка за тебе. Поставя толкова много стихове в Библията. И Бог казва: извикай ме в ден на напаст, казва, и аз ще те избавя. Ще избавя страдалица. Бог има обещание за страдалците. Бог има обещание за всички тези, които се страхуват. За тези, които не могат да се преборят с греха. Но това става, когато ние се доверим. Но това става, когато ние кажем: не аз живея. Христос на кръста каза: не аз живея. Не аз живея, Боже. Не аз живея. Но ще го направя за Тебе.
Боже, ще го направя за тебе. Татко! Ще го направя за тебе. Татко! Ще го направя за тебе. Татко! Ще го направя за тебе. И днеска Бог иска да извикаме и да кажем: татко, ще го направя за теб. Без значение дали си стар човек, без значение дали си млад човек. Ада ще има всичко. Та затова всички ние трябва да кажем: Господи, ще се променя заради тебе. Ще спра да лъжа, ще спра да клюкарствам, ще спра да злословя. И ще кажа: татко, ще го направя за тебе. Татко, ще се отрека заради тебе. Татко, заради тебе. Днескашно време. Любовта на Бога е... Виждате ли както слънцето? Тя е жива, реална е и тя е там. Тя винаги сияе. Тя винаги усиява, тя винаги е реална. Тя винаги съществува. Ако ние сега си отидем от този свят, знаете ли, любовта на Бог, тя ще си остане и ще продължава да търси хора. Ако ние си отидем от този свят, любовта на Бога ще продължава да свети и да търси наранени, отчаяни, отхвърлени, разбити, без надежда. Погледнете, светлината идва, без значение от нас. Светлината идва. Идва и в твоя живот. Светлината идва и в твоя живот. Светлината идва и в твоя живот. Дали ще отвориш сърцето си? Дали ще позволиш Бог да дойде в живота ти? Това е решение, което трябва да направиш ти. Много хора ме слушат, но малко хора ме приемат. Малко хора разбират, че толкова е сериозен живота. Че всичко този живот, това, което гледаме, всичко това, което виждаме е време. Самите ние сме времени. Колко милиарди хора са си мислили, че ще я оживеят много дълго. Са се лъгали. Колко хора са минали от този свят и са се убивали за едно парче земя. И никой не е успял да вземе нищо. Може да си много богат. Може да си успешен, да имаш чудесна кола. Да знаеш, Бог няма да те вземе с колата. Може да си голям тишкар, може да си голяма работа, да имаш много пари. Ще ти кажа, Бог няма да вземе нито теб, нито твоите пари. Може да имаш много имоти. Бог не се интересува от това. Това, което има значение, е твоята човечност. Твоето търсене към истината. Дали ние ще повярваме в Бог? Обръщам се към невярващите, към света. Дали ние си мислим, че Бог е истински? Дали ние си задаваме въпроса, този човек какво прави? Без значение от твоите мисли, Бог е реален и Той съществува. Той стои на своя трон и там има много ангели. Без значение дали някой ще повярва, без значение дали няма да вярва, трона на Бог няма да се промени. Дали ти ще спреш да пушиш или няма да спреш, Бог ще е същия. Бог няма да се промени. Дали ти ще спреш да пиеш или няма да спреш, Бог е същия и няма да се промени. Неговата светлина винаги ще свети. Неговата любов и неговите обещания ще бъдат както това слънце. Неизменно. Те винаги ще идват, за да ни дават светлина. Днеска Бог дава светлина на света. Днеска Бог дава светлина на църквата. Днеска Бог идва, дава светлина на планините, на дълбочините, на моретата, на океаните, на болестите, на трудностите, на нашите неуспехи. Бог дава светлина. Бог е винаги до нас. Вижте, винаги е зад гърба ни, винаги е в нас. Бог винаги ни осветява. Слънцето на Бог, обещанията на Бог, любовта на Бог, самия Бог, той винаги ще бъде истински. Днес аз може да не съм тук, утре може да падна някъде и да се изгубя, но Бог утре по същия начин ще излезе. Той няма да се промени. По същия начин ще дойде да изгрева. Тук на това място. И ти може да не ме чуваш повече. Утре сигурно няма да имам такъв лайф. И няма да ме чуваш. Може да пишеш амин, амин, амин и да отидеш в ада. Може да пишеш слава на Бога и да отидеш в ада. А ако не вземеш решение да промениш живота си,
Без значение какво ще напишеш. Важно е какво ще вземеш за живота си. Важно е каква промяна ще вземеш за живота си и как ще тръгнеш към Бога. Дали си готов? Дали не си готов? Дали аз съм готов или не съм? Бог идва. Обръщам се към всички, които все още в църквите, които все още се карат, все още не се приемат, все още имат помежду си търкания, братя. Ако не вземем решение да се променим, да допуснем светлината да дойде в нашия живот, дори и да си прав, повярвайте ми, с вашето право ще отидете в ада, ако не се научите да обичате и да прощавате. Ако Сатана използва от брат ти, тогава защо Бог не може да използва тебе? Ако Сатана те наранява чрез братята, защо Бог не може да изцелява чрез тебе? Той ме нарани, този ме удари, този ако знаеш какво е говорил. Добре, ти какво правиш? Тогава къде е светлината, къде е Бог? Не е ли в ръката ти? Не е ли? Най-много се ядосвам, когато виждам и чувам оправдание. Както апостол Павел казва, чувам, че помежду вас има разни неща, които се случват. Не му харесваше на Павел, когато помежду нас имаше разпри, раздели, всякакви отдумничества. Искам всеки един служител да се замисли и да спре да обвинява другите. Всеки един служител. Всеки един брат, всяка една сестра. Ако някой те е наранил, ти му прощавай и дръж в себе си светлината. Не позволявай светлината да се махне от лицето ти. Господ казва така: гневи се, но не съгрешавай. Имаш право да се гневиш, имаш право да се ядосаш на брат си, но нямаш право да му засееш рака и нямаш право да го убиеш. Нямаш право да се грешаваш. Във всеки момент от живота си трябва да държиш светлината. Ти си светлина. И твоето лице трябва да свети независимост от трудността, от ударите, от предателствата, от трудностите в живота си. Дали ти си бил ограбен, дали ти си бил наранен, дали ти си бил предаден, дали си ти бил изоставен. Ти винаги трябва да държиш светлината. Защото много малко хора ще видят лицето на Бог. И ще видят лицето на Бог хора, които не се оправдават. Хората, които казват: Господи, предавам всичко на Тебе. Не искам един ден да се оправдавам. Не искам един ден да кажа: аз не бях виновен. А искам да кажа: Господи, тук съм. И дадах най-доброто от себе си, Господи, за да покажа лицето си на земята. Тук съм, Господи, за да кажа: святе, святе, святе Господ Бог. И всеки, който се обърне, и всеки, който отвори сърцето си, Бог ще дойде в живота му. Тук съм, за да известя, че който се обърне към Бога, той вече няма да има проблеми. Той вече няма да има болести. Той вече няма да има притеснения. Защото Бог е този, който осветява. И не е възможно да остане блока, тъмнина и мрак, когато има светлина. Дори болен да си, рак да имаш и тумори да имаш, и колкото и неизбежно да си самотен, изоставен, наранен, отхвърлен, Бог е този, който може да оправи не само твоя живот, а може да оправи животът на твоите мъртви. Бог може да оправи живота даже и на мъртвите, тези, които са в гробищата. Бог може да оправи този живот. Бог може да оправи развалина, всяка една развалина. Бог може да оправи всяка една долина, всяка една планина. Бог може да я разруши само заради тебе. Стига твоята вяра да бъде истинска, чиста и откровенна. Аз съм Георги Захариев. Един много малък човек. Един незначим човек. Не съм аз този, който
се опитва да ти каже, че ако ти не се промениш, няма да видиш лицето на Бог никога. Аз съм просто един глас, който вика в света, в Фейсбук, във всякакви платформи, групи, които казва: елате отрудени и променени, обременени, и Бог ще ви изчисти. Навярно много хора говорят това, което и аз говоря. Навярно. Но аз ви казвам, че който обича живота, Бог ще го намрази. Всеки, който обича живота, който не се отрече живота, той става противник на Бога. Не знам това дали някой може да ви го каже. Има само един път. По този път искам да вървя. И този път не е като другите. Той е много тесен. И този път не е като други пътища, други богове. Има само един Бог, един път, една вяра, една любов, един живот. И ако ти не го предадеш на Бога, ти си нищо. Вижте, Бог винаги е истински. Той винаги е там. Той винаги ще сияе. Той винаги ще свети и ще търси твоето лице. Искам днес да се отречеш от себе си и да се замислиш много, много, много над грешките си. И да не позволяваш Сатана да открапва водата, която Бог е приготвил за тебе. Знаете ли кой ще отиде в небето? Ако всеки един ден, всяка една секунда ти пазиш душата си от греха, твоята чаша ще се напълни и ти ще отидеш в присъствието на Бога. Ако ти цял живот се оправдаваш и съгрешаваш, цял живот Сатана краде водата ти и твоята чаша е пълна, празна, то тогава ти никога няма да видиш лицето на Бога. Ето. Тук са. Ето, вижте, светлината, обещанията, самия Бог. Всичко е тук. Но дали ние сме тук или дали ние сме в Бог, това е наше решение. Боли ме много, притеснявам се много, страхувам се много дали ще вляза в небесното царство, защото без значение дали говоря истината, важно е дали живее истината. Това, че виждам, не ме оправдава. Това, че чувам, не ме прави по-специален. Напротив. Трудно е, мъчно е, даже и за мен. Разбрах едно нещо, т.е. Бог ми показа нещо да видя за себе си. Като една капчица в една чашка, когато аз правя добро, капчицата пада в чашката. Бум, плюп, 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 плюп. Когато аз сгреша нещо, Сатана, хоп, взима чашчицата. Тап, взима водата. Взима капчицата, която Бог дава за мен, Сатана, хоп, го взима. И чашата ми стои празна. И съвсем възможно даже да я събори. Ако аз се грешавам и позволявам на Сатана чрез мен да пуши, да се грешава изобщо, да наранява, да прелюбодейства. Затова всеки един ден е много важен. Аз, примерно казвам, да ни запаля цигара, да ни пия, да остана в святост, без значение колко е трудно, да ни псувам, да ни обиждам, някакси да успея да напълня своята чашчица, да успея да напълня своята чаша. И когато казва чашата се прелива, тогава вече ще има голям резултат в нашия живот. Тоест, думите ни ще имат голяма сила. Изцеление ще излизат от думите ни, ще имат думите ни съживление, думите ни ще имат истина. И затова надявам се, че ме разбирате и започвате да пазите вашата чашка и водата, която Бог ви дава всеки ден. Всеки ден Бог ни дава капчица вода, капчица вяра, капчица надежда или една сена по зърно. И един ден казва солото, така се обръща към... Вижте, обръщам се към планините. Ние имаме много големи планини. Това е стара планина. От другата страна, пак казвам, Средна гора. Това е стара планина. Много голяма, много огромна, много чудесна. И казвам така. Ако имаш едно сена по зърно вяра и кажеш на тази планина да се вдигне и да отиде в морето, и тя ще отиде.
Тоест, ако ти имаш вяра, както казва Словото, истинска вяра, то тогава Бог ще действа истински чрез тебе. Ако се молиш и нещата не се случват, това означава, че нямаме вяра. Защото Словото казва така: молитвата на праведния Бог е чула. Бяхте с мен от тъмнината до изгрева. Бяхте с мен през цялото време. Затова вземете решение за вашия живот. Мислете много добре какво правите. Отричайте се всеки Божи ден от греха, от лошото, от злобното. Стойте в истината, колкото да е трудно. Стойте в истината, говорете истината и живейте истината, защото тя ще ви носи дългоденствие. Благославям ви, дано съм бил от полза, дано сте чули това, което ви споделих, и вие сами може да прецените от кого е. Аз съм Георги Захариев и това, което казваме: мир на вас, мир на дома ви, мир на живота ви, и търсете духа на Бога. Търсете добро, защото само доброто ще наследи небето. Злото ще отиде на много тъмно място. Спрете да се оправдавате. Спрете да се обвинявате. Спрете да казвате: аз не съм виновен, той беше виновен. И започнете да търсите Бог истински.